Здравейте! Изгубих се за известно време, тъй като по-предходната седмица се наложи да работя от друга локация и сега ви взимам с мен. Малко из центъра на София. Страхотна сутрин беше тогава. Топло, приятно и слънчево. Както ви казах, се наложи да работя не от офиса, както е стандартно от друга локация, тъй като имахме работни ангажименти, но това беше страхотно за мен, тъй като особено през пролетта и лятото центъра е много красив и за мен е удоволствие да се разхождам най-вече сутрин. Сега съм в Starbucks, за да си взема едно бързо капучино. Между другото, доста ме отчуди цената на малкото капучино беше 4 евро, което ми се стори доста скъпо. И ето тук в обедната почивка ви показвам набързо едно магазинче за храна. Вече сме на следващия ден, скоро постижно. Тук пък работим също от друга локация, тъй като плана беше такъв в тези 4 дни, всеки ден да работим от различни локации, тъй като така се налагаше и тук подраних с половин час. Оговорката ни беше за 9, но аз пристигнах в 8:30 и реших да се отбия през Била, за да си купя нещо за хапване, тъй като бях доста гладна. Малко нареших режима, който правих. Тук пък си купих за офиса такива инстантни мюсли и ето тук ви показвам как съгрешавам. След това се отбих до ОМВ, за да си купя пак капучино. Понякога много обичам да пия капучино. Тук вече се прибирам от работа и съм малко изморена. И вече е събота. Не, излъгах, петък. Но имах възможност преди работа да взема една пратка от About You, която пристигна и честно казано щях да ви покажа какво съм си купила, но забравих. Обещавам следващия път да не е така. Ето тук вече наистина е в събота и отивам към Елита за месечния ми скулптуриращ масаж за лице. Както знаете, много често говоря за тази тема. Както винаги масажа беше просто уникален и се чувствам много отпочинала. Избирам масаж за един астрономически час и цената му е 35 евро. Определено си заслужава парите. Има опции за удължен масаж с половин час повече и мисля, че цената беше 45 евро. Не успях да запазя час за следващия месец, юни, тъй като ще е отново доста натоварен за мен, ще бъдем на тимбилдинг, после пък ще пътувам до Полша и ще ви заснема видео там. Други процедури съм си записала, излизания с приятели, работни ангажименти и за съжаление юни ще пропусна Елита, но от юли се завръщам с пълна сила. Уникално време беше и в този ден. Обожавам пролета и лятото, просто са моите сезони. Синьо небе, зеленина, всичко е страхотно, има много повече енергия и мотивация при такова време. Ето ме и след масажа в Елита, да ви покажа какво си купих. От много време искам да изчистя на първо място терасата и да постепенно да сложа някакви цветя, без значение какви, не държа да са еднакви, а просто са различни и купих тези.
Честно казано, изобщо не знам как се казват, но се надявам да издържат на слънце, тъй като терасата ми е доста слънчева. И това е много важно, да издържат на слънце, но са страхотни. За тези 3 цветя дадох общо около 10-12 евро, може би. И цветята са си цветя, но трябва и да се яде, така че купих и някои плодове и зеленчуци, като краставици, които често си правя като салата, краставици или батон, сладък картоф, тъй като е доста полезен. Предвид изследванията, които направих за косата, излезе, че холестерола ми е доста висок и съответно не мога да ям и картоф и ориз, но сладкия картоф е добра опция. Също така една зелена ябълка, обожавам зелени и кисели ябълки, 2 круши, една синя слива, която е доста голяма, зелена салата и бананчета, понеже много обичам банани, а и след тренировка в фитнес или когато играем падел, са страхотни. Така, това са част от зеленчуците за седмицата, но със сигурност ще купя и още неща, тъй като няма да ми стигнат за дълго време. И тук ви показвам кратки кадри от падел корта, тъй като играхме падел. И да ви се похваля каква калъвка си купих от Куприна, тъй като четох в интернет, че памучните калъвки увреждат структурата на косама, правят косата по-рошево и бухнала и също така памучната материя изсмуква хидратацията от косата и я прави да изглежда по-безжизнена, така че взех тази калъвка. Надявам се да е хубава, защото и да си струва, защото никак не беше ефтина, може би около 35 евро, ако не се лъжа. Така че се надявам да прави чудеса, като за тези пари. Но паковката е доста хубава, така че искате да направите хубав подарък, е добра идея. Пристига в хубава опаковка и материята е доста добра. Куприна, гладка и ще видим дали ще има ефект. Тук в обедната почивка си взех едно сокче и едно малко кексче за награди. След което реших да се разходя в близкия парк, тъй като времето беше страхотно и поне за мен беше много добра идея да направя една разходка, да постоя на слънце. Мисля, че бях казвала, че трихоложката ми препоръча да стоя на слънце по 20 минути. Сега, ако трябва да съм честна, нейната препоръка беше да стоя до 11 часа на слънце, не след това. Най-вероятно тогава слънцето става по-силно, но съм на работа и няма как. По-късен час тук ви взимам след работа, както ви бях казвала в един от първите ми влогове. Имам приятелка, която живее в Италия и с нея често се виждаме и предимно се виждаме в Бората. И минавам покрай един от любимите магазини на Бос и ви показвам какво има. Малко подраних за срещата ни, затова не бързам толкова и се позволявам да снимам. А и следващата седмица отново ще се видим с нея. Ето тук и новия, сравнително нов магазин на Rolex. Малко да се порадваме от витрината. И се запътвам към моята една от любимите ми марки на Ralph Lauren. Просто обожавам тази марка, но рядко се позволявам техни дрехи. И така, чао от мене и до следващия влог. До скоро!